Два мача в 2 минути за неделя. Първият мач, на който сме се спряли, е за Community Shield между Арсенал и Ман Сити, големите съперници от последния сезон, мога да кажем Principality Stadium в Кардиф, Уелс. Виждате двата отбора. Не се знае дали ще са така съставите до последно. Знаете, заради световното първенство доста футболисти са забавена подготовка, изпуснаха контролите, почивка им беше дадена така по-дълго. Може да кажем, че най-вероятно няма да играе Райс, Сака, Холанд. Ще видим какво ще се случи до последно. Казахме, нищо не е ясно. Арсенал надградиха доста добре с два страхотни трансфера. Христос Циолис, който ще почне на крилото. Бруно Гимараеш също може да се появи в игра от Нюкасъл. Знаете, страхотен футболист бразилски. От друга страна, Ман Сити все още пасуват. Чакаме да видим и те какво ще направят. Говори се, че искат да вземат на всяка цена Енцо Фернандес. Имат срок тук 2-3 дена даден от Челси и ще видим какво ще се случи. Този матч ще бъде доста отворен с положение пред двете врати. Последните 4 години този финал винаги излиза ставката гол-гол. 3 пъти също матча се решава на дуспи. Ние си мислиме, че тук пак голямата класа на тези два отбора освободено ще играят, ще минат задължително през гол-гол. Втория матч за неделя, който ще ви покажем, е отново финал за Суперкупата на Франция между Ланс и на ПСЖ. Малко странно, Ланс е домакин на своя стадион. Два отбора с доста нападателен футбол. Дино Топ Мьолер от едната страна на Ланс, от друга страна Луис Енрике на ПСЖ. Играят отворено, казахме, обичат да се надиграват и двата отбора. Още повече Ланс като домакин страхотни мачове прави, страхотни победи записва. ПСЖ вече откри сезона с трофей срещу Астън Вила. Паднаха доста голове, имаше положение пред тяхната врата. Ние си мислиме, че тук също ще станем свидетели на един доста отворен двубой. Ще има положение пред едната и пред другата врата. Мислиме си тук да опитаме нещо на по-дебела ставка. ПСЖ да го спечели този матч и Ланс да отбележи.